Работното време на вашите служители? Моите служители работят по Гринуич, т.е. с изгряването на слънцето, те започват да си лягат. Т.е. то изгрява, те спят, стават, то вече е изгряло и започват да работят 3 минути, при което имат почивка от 4 минути. След тези 4 минути имаме 1 до 2 часа работа прав, после седнал, после се работи легнал, после слизат в подземните помещения и се връщат за кратка почивка между 12 и 24 часа за обяд. Жените стават на място на мъжете, които отстъпват на жените от 16 до 18 часа за почивка, които пият кафе в 2 часа. Тогава се събират заедно, мият си краката, лягат и почиват с дигнати крака, жените не, мъжете, за да не се изкушат, почиват до 11 часа. Вече лятната почивка започва някъде в края на септември, до към средата на януари, са си починали и се връщат на работа в най-много август.